По времето на комунизма бе опасно да се шегуваш с системата. За карикатура се влизаше в затвора, за вид също. В днешни дни има толкова смелост в карикатурите, колкото не намираме в разследващата журналистика. Помагат ли ни казаните бездуми истини или журналистите взимат на мушка политиците по още един безболезнен начин? Днес питаме Мария Стоянова Сен, Симеон Колев БГ Радио и Георги Стайков сценарист. Аз съм Дони Каризова, започваме. Здравейте и добре дошли в студиото на медиите On Air. Ще започна с един въпрос, който ще ни върне в не много далечното минало. Дали по време на комунизма беше по-опасно да се шегуваш с властта, да я рисуваш, да я усмиваш в вицове, казани прикрито в компания, или и днес, след толкова години демокрация, продължава да бъде опасно да взимаш на мушка политиците? Тогава като че... Аз ще започна като дама първа. Благодаря ви много, че ми давате тази възможност. Мисля, че е много опасно да се опитваме изобщо да правим сравнение между това, което сме живяли преди 45 години, поне аз имам някакви спомени, бях на 15, когато дойдоха промените, и това, с което имаме шанса, или в което имаме шанса да се развиваме, да живеем и да работим сега. Между двете няма абсолютно нищо общо. Говорим за една диктатура преди 45 години, преди де-факто 23 години, която е продължавала 45 години. Сега се намираме в демокрация, в известна степен, според мен, дори една доста широка демокрация, достигаща до слободия. Да правим паралел и да се чувстваме сега герои за това, че си позволяваме да се гаврим или да се подиграваме с управляващите, за мен е една опасна тенденция. Нямах предвид да се гаврим или да се подиграме в лошия смисъл на думата, а в това, че напоследък ми прави впечатление, че, например, карикатурите на Христо Комарницки генерират страшно много интерес не само в социалните мрежи, повече отколкото един репортаж разследваш по национална телевизия. Аз казах не случайно тенденция, защото, за съжаление, не знам вашето мнение какво е, но ми прави впечатление, че сатира в класически вид в България липсва. И това, което поне аз наблюдаваме, една подигравка, една обида, една гавра. По-повърхностно върху външни белези, върху... Един такъв хумористичен елемент или едно намигване, зад което обаче няма критика, зад което има по-скоро усмиване на някакви външни белези. Няма онази характерна и дълбока критика, която е специфична за сатирата. Нека да си помним, или поне тези от вашите зрители, които не помнят, сигурно са чували, че по времето на комунистическата диктатура в България, само за разказването на един виц, един човек е можел да отиде в трудов лагер, друг е бил лишаван дори от възможност да следва или да работи и да се развива. За щастие, сега това не е така. Това значи, че в България няма сатира, според вас, така ли? Аз не виждам сатирата в този класически вариант, в който аз лично я познавам, това, за което говорим. Примерно песента на Абсурд, колега, сатира ли е или не е сатира? Песента на Слави Трифонов, Нема такава държава, сатира ли е или не е сатира? Предаванията на Слави Трифонов сатира ли са или не са сатира? Това е интересен момент. Слави Трифонов... Столичани в повече не е ли социална сатира с начина, по който в първия сезон показа как в България се правят избори? И след това такива неща се случиха и на самите избори. Очевидно, вие доста добре познавате тези предавания. Вие сте този, който може да дадете отговора. Да, какъв е примера за сатира? Какво разбирате под сатира? Примерно Бепе Грило в Италия, който излиза и казва: вие политиците сте луди, на вас не ви трябват избори. Не искам с вас да хода на избори, на вас ви трябват психолози. Вие сте за психиатри, вие сте луди. И когато в България, примерно тези протести, ние много, понеже те позатихнаха, като че ли ги позабравихме. Хората излезоха на протести, стотици хиляди хора излизаха във всичките градове, по-големи градове на България. И те не искаха повече Станишев, не искаха повече Бойко Борисов, не искаха повече Доган. И изведнъж същите тези хора, които не ги искат протестиращите, казват: чакайте, ние ще направим програми. И виждате, че в момента и ГЕРБ, и БСП, и всички останали политически групи правят програми за управление.
сякаш нищо не са научили. В смисъл, каква трябва да е сатирата, става дума за политическата сатира, за да разберат политиците какво им се говори. Какъв е вашия пример? Какъв е вашия ориентир? Какви са вашите желания за сатирата? Каква трябва да е сатирата? Много ви благодаря за интереса към мен и моето разбиране. Аз преди малко казах какво разбирам под сатира, но понеже искате конкретен пример. Познавате ли филма «Мисия Лондон»? Или да. Може би книгата на Алек Попов? Да, и две. Едното съм чел, другото съм гледал. За мен това е класически пример за една успешна и удачна сатира. Да, наистина беше много касов и интересен. Симеон... И само това. Няма нищо друго. Няма телевизионни предавания. Например, няма предаването Господари на ефира, едно предаване, което гледам с удоволствие и се забавлявам. Тоест има сатира в България. Има. Да, тоест има. Това е един вид сатирично предаване, да. Да. И то политическа сатира. Да. Не сатира по принцип, а политическа сатира. А, например, шоуто на Слави не е. А при шоуто на Слави имаме много актьорски елементи, които, при които често пъти аз губя представа, като зрител говоря, губя представа за това, кой точно е врага. Защото това е условието в една политическа сатира, да имаш враг. Или посока, към която са насочени твоите стрели, като политически сатирик. Ти имаш една персона, едно действие, към което е насочена стрелата ти. И ти го критикуваш по този начин. Да, там има Бойко Борисов, който критикуваш. Ти не го усмиваш, защото той е примерно пълен. Така. Ти не го усмиваш, защото не може да се изрази правилно. Защото всеки в една определена ситуация, преди за съжаление, не успява да се изрази много правилно. Преди да включим Симеон Колев в нашия разговор, ми се иска да видим гледната точка на карикатуристите. Чавдар Николов от Вестник Преса ще разкаже точно по какви критерии трябва да се движи една сатира, за да си продължим разговора след това. Рисуването на карикатури на Маргарет Тачър в Великобритания. Там има един прочут меценат и колекционер на карикатурата Лорд Кенет Бейкър, който между другото и вътрешен секретар по нейно време, който се обръща към своите приятели карикатуристи и казва: приятели мои, вие винаги рисувахте Маргарет Тачър като акула, като ножица, като ютия, като месомелачка. Но вместо да извадите очи, вие изписахте вежди, защото внушихте на всички, че тя е човека, който върши работа. В края на, така, приближавайки се към края на мандата на Бойко Борисов, той от така излъчваш сила и енергия, все повече се превръща в малко тромав и неопитен в политическите дела. Всички сме свидетели какво се получи към края на неговия мандат и в какво състояние се намира днес. Ние знаем, че писани правила или устав така, в служба на истината няма. Обикновено нашата целта, нашите пера са най-овластените, най-натоварените с очаквания, тези, които решават съдбата ни, в нашия случай премиерите. Често ние, кодирайки лицето на премиера, лека по лека се отдалечаваме от първообраза, но може би той става по-истински по този начин. Стигна се до там, че Татяна Дончева, съпартиец на Сергей Станишев, така опонирайки неговото лидерство в собствената й партия, спомена така ядосано и троснато: абе, кой ще тръгне след такъв премиер, който няма доверие и който във вестниците го рисуват като мишка? Което беше така грозно малко използване на опитите, нашите опити да характеризираме премиер. Разбира се, много е опасно за нас, карикатуристите, така да попаднем в с единия или с двата крака в блатото на пропагандата. Защото когато се отдалечаваме от конкретните политически факти и повода, който ни дава възможност да изразяваме своето мнение, така ние излизаме на улицата на своите емоции. 2007 година краят, 12 български карикатуристи нарисувахме
правосъдието на полковник Кадафи. И тогава момента беше много щекотлив, защото сестрите, медицинските сестри в Либия бяха получили вече трета осъдителна присъда. И тогава се появиха тези 12 карикатури във вестник Новинар, където работех по това време. Какво се случи? Един водещ наш колега журналист ни обвини в подстрекаване към престъпление. А пък известен арабист каза, че ние трябва да бъдем съдени и наказани за тези карикатури. Лично мене съм уверявали от Външно министерство, че ако ги обесят, то ще се дължи на нас. А президента Първанов по това време увери либийският посланник, че ние не отразяваме общественото мнение в България, че българският народ остава с добри чувства към полковник Кадафи. Знаете, че времето ги опроверга и тримата. Най-грозното явление е, когато карикатури се правят под натиск, под давление. Тоест, ако се върнем към нашия така безсмъртния леков герой, пускаме пърдето, пък псуваме, това мисля, че все по-рядко се среща в България. Под карикатурите, които ежедневно ние публикуваме във вестниците, времето лека по лека избистря и нашият образ. И това може да бъде понякога безпощадно и за нас. Прави едно уточнение. Записът е от преди няколко дни. Една кръгла маса за пиперливата политика, която беше инициирана от фондация Конрад Аденауер и от Центъра за развитие на медиите, разбира се, с дейното участие на Мария. Темата ѝ е много така на сърце. Тя има много какво да каже. Чавдар Николов каза нещо обаче много важно според мен. Българина като че ли продължава да спуска пердето и да псува само в къщи и на тъмно. Съгласен ли си с това твърдение? Да, така е. За съжаление, нека не звучи като обвинение към нашите сънародници, но ние сме малко по... Значи, като европейци, ние сме по-задръстени от американците. Говоря всички европейци. Като българи, ние сме още по-малко по-задръстени от българите, от европейците. И съм склонен да се съглася. Това, което мисля за карикатурите и за... Темата ни е, че в никакъв случай не трябва да бъде самоцелно представянето, хумористичното или ироничното представяне на когото и да. Както по времето на комунизма, което не искам да си помислям за това време, както и сега. Има един страхотен случай, който ще си позволя да цитирам, като според мен е христоматиен пример за това как можеш да погледнеш на политиката и на световни лидери с усмивка. И това е Джордж Буш по време на първия му мандат беше отишъл на лов и беше прострелял, беше ранил вице-президента Дик Чейни тогава. И тогава вица, който излезе, беше, че това е единствения момент, в който на Буш му се е вдигнал рейтинга, защото е стрелял по адвокат и го оцелил. Нали, защото пък он е адвокат. И какво става? Това не е всичко. Примерно след 2-3 дни има пресконференция в Белия дом и говорителя на Буш излиза със светло-отразителна жилетка пред целия свят. И когато го питат какво става, Ашкрофт мисля, че се казваше, и той казва, искам шефа да ме види. В смисъл далеч. Защото Буш се беше оправдал, че не го е бил забелязал на лов. Значи, ето това е нещо, което според мен е първо в Европа. Никога няма се случи, а в България пък още по-никога. Това според мен ни липсва. Според мен хората, политиците много излишно се опитват да покажат, че когато са сериозни, те изглеждат по-тежки и по-авторитетни, което е изумително тъпо твърдение от тяхна страна. Но те, за съжаление, казвам, че повечето ни политици са задръстени и назадничеви. В смисъл от тях не можем да очакваме нито да провокират чувство за хумор, нито да откликнат на провокация към тях. Това е, за съжаление, така. А то не е ли, защото ние ги провокираме да реагират по този начин? Факт е. Виждайки е само повърхностното или подигравяйки се на някакви външни белези, на някакви скетчове,
дали ние не ги провокираме да се чувстват засегнати? Аз също си представям, ако видя своя карикатура, ако тя не ме представя в най-хубавата ми светлина, сигурно в началото няма Черчил, да съм много окей с това. Но в крайна сметка, ако нямаш чувство за хумор и ако не се самоиронизираш, ти си загубен. Ами така е, но чувството за хумор и самоиронията е качество, което е, така, се отнася за хора с високо самочувствие. Само този, който няма високо самочувствие, той се държи като ощипана госпожица. Когато след края на войната на Чърчил шефката на опозицията му е казала: не искам министър-председател да ми бъде в пиянчен тип като Чърчил, той излязъл и е казал: бети грозна си, аз утре ще се събуда трезвено, ти си останеш грозна. В смисъл, когато за всяко нещо има реакция и при никакви обстоятелства не трябва да отхвърляш нещо, което може да ти случи, само защото не можеш да реагираш на това. Мария, защо се наложи да направите такава кръгла маса по такава тема? Явно е интересно, актуално. Има хляб в това. Самия факт, че вече започнахме, още не сме почнали разговора, а вече започнахме разгорещено да дебатираме, доказва, че очевидно темата има хляб в нея, да бъде обсъждана, да бъде дискутирана. Аз дълго време, и затова моля ви, простете ми, че не познавам примерите, които приведохте преди малко. Не съм, дълго време бях извън България. Бях кореспондент на Национална телевизия в Германия. Там, за съжаление, в Германия не винаги може да чуеш абсурд или може да гледаш предаването на Слави Трифонов. През цялото време бях в една друга медийна среда. И това, което ми правеше страшно впечатление, колко забавно от една страна може да бъде политическата сатира, защото политическата сатира се занимава с политика, а политиката не винаги е нещо забавно. Откровено казано, сатирата е, може би, един от много малкото начини човек да гледа политика. Дори и когато си аполитичен. Защото, нали, парламентарният контрол в петък се чуда дали група, това е футболното първенство или парламентарният контрол е по-скучно нещо в България. А когато има повече сатира, повече заяждане, което да е на малко по-високо ниво, тогава това общо вдига нивото на дебата, ако щете, според мен. Вие го казахте, ставаше въпрос за ниво, а ставаше въпрос и за един подход, един по-художествен подход, за един по- различен и дори журналистически подход към събития, към изпусната реплика, към фраза, към физиономия, към изражение. И понеже това, което аз виждах в България, ми показа, че липсва този, вие го казахте, ниво, аз го наричам подход. И си казах, защо да не направим нещо, така че да поканим хора от Германия, които професионално се занимават с това, сатирици, политически сатирици, плюс политик от Бундестага, който пък сам по себе си е сатирик, нещо много странно и особено. Защо да не ги поканим в България? Да поканим малко по-късно хора... предаването ще видим и интервю с точно с този човек, да. Политик-сатирик. И да сверим часовниците си помежду си, да си поговорим за това какво ние разбираме под сатира в България, какво те смятат, че е сатирично. Срещнахме ли си някъде позициите, сверихме ли си часовниците, какво стана ясно? Ами, за мен е трудно да кажа, но мисля, че се получи. Дори самия факт, че тази кръгла маса или този семинар те провокира да направиш това предаване, като че ли се поставиха въпроси, чието отговори продължаваме да търсим, а там си говорихме за, например, смешно ли е и можеш ли да се шегуваш с религията? Можеш ли да се шегуваш с малцинства, сексуални, етнически? Можеш ли... Смешно ли и можеш? Можеш ли да се... Да... Смятате, че е смешно да се шегуваш с религията? Да. С Господ? Много е смешно. С Господ, с папата, да. Супер смешно. Сега ще ви кажа... С папата, момент. И с папата. Правите ли разлика между Господ и папа? Значи папата е един представител Може ли да не правя разлика между Господ и папата? Нали, Господ не съм го виждал, но казахте папата се е случил. Вижте сега, нека да ви кажа, на 20 февруари има едно такова шоу в Щатите, понеже като стане дума за хумор, аз
не обръщам много голямо внимание на това, което правят Германия, защото не се сещам за нито един смешен филм, който съм гледал, нито една смешна немска комедия. Всъщност сещам се за един филм с Богом Ленин, но един от сценаристите на филма с Богом Ленин е германец, обаче от полски происход. Така че изобщо не е свързан хумора с Германия. Но въпросът е в нещо друго. В това Late шоу на Крейг Фергюсън от 20 февруари, той се пошегува и с папата, и с Бойко Борисов, едно изречение. Малко странно. Каза, че в деня, в който папата си е подал оставка, си е подал оставка и българският прайм министър Бойко Борисов. За разлика от папата, Бойко Борисов няма шапка, но има по-смешно име. И след това още една шега си позволи с Бойко Борисов и каза: в момента ние не знаем кой ще бъде следващият министър-председател на България. Всички залагаме и аз залагам на Аштън Кътчър, което при тях явно си е такава шега, защото Аштън Кътчър, знаете, че наследи Чарли Шин в ситкома «Двама мъже и половина», предполагам, че го дават в Германия. Така че в такъв смисъл за мен е, ето, виждате, Крейг Фергюсън си се шегува с папата, дори в едно изречение се шегува и с папата и Бойко Борисов. Въпреки че за Америка, кой знае кой е Бойко Борисов в Америка? И между другото, това е втория път... Популярен е Бойко Борисов в Америка. Това е втория път, в който в американско вечерно шоу сатирици се шегуват с България. Първия случай беше с Джей Лено, когато ние се бяхме присъединили към коалицията на желаещите, за да се напада Ирак и за да се търси нещо, което в Ирак се оказа, че го няма оръжие за масово поражение. И тогава Джей Лено каза: уха, и България в нашата коалиция, супер, ние сме много силни, България ще изпрати най-силното оръжие, с което разполага, български проститутки. И това беше, ама може, това е било явно някаква безвкусица. На мен не ми беше смешно, но Крейг Фергюсън ми беше смешен с Бойко Борисов и папата. Аз българските проститутки и това не се отбелязва в България, доколкото знам и Крейг Фергюсън много не се е коментиран в България с Бойко Борисов. Но и едното и другото е сатира. И сега не знам защо. Една шега си е, ако една шега е смешна, значи тя е свършила работата. Човек почне ли да търси дълбок смисъл и да рационализира, тогава нещата не са много добре. Има такива предавания Inside Comedy. Те са самите стендъп комици и самите американски комици обясняват, че това е вдъхновение, което хрумва, че се ражда от болката, примерно случило ти се нещо, напуснала те приятелка и си измислил някаква смешка. И в момента, в който седнеш да рационализираш, затова са ми много странни хората, които казват: това е смешно, а това не е. Защо? За него това е смешно, за мен не е смешно, за вас е смешно, за нея не е смешно. Има различни нива за хумор и България винаги се смеят хората на циганските скетчове, независимо дали ги играе Краси Радков или Виктор Калев или Любо Нейков, винаги циганин е смешен в България. Но с политиците как аз трябва да се разгранича, да, от това, че циганин е смешен? Разбира се, може. Да. Зависи от ситуацията, от начина, по който е представен. И аз съм съгласна с Георги за това, че всеки има свое си чувство за хумор, теми, които са му смешни, които са му интересни, нещо, което познава. Ние може да си кажем тук една смешка, да си знаем четиримата плюс операторите и да се смеем, когато се видим, а другите да не се сещат за какво се смеем. Когато обаче излизаш в национален ефир, когато излизаш в национален вестник със своя карикатура, ти по някакъв начин задаваш дневен ред на обществото. Казваш му: да, това ми се стори супер смешно. Премиера ни е супер смешен, когато се прави на Супермен или на футболист, или на каквото и да било. Премиера, между другото, е, според мен, от много отдавна, даже никога България не е имала по-разкрепостен премиер. Забавен и по-разкрепостен човек. Защото аз съм го слушал, виждал, нали, по репортажите, не е тайна. Бившият премиер. Да, бившият премиер. Да, извинявайте. Ами, 3.5 години човек. Да. Стойчеви навици, да. Той наистина зададе един тон, който според мен му прави чест. Дали го е търсил умишлено, съмнявам се, обаче това, което постигна, е важно, защото наистина той показа, политиците ги показа по начин, по който отдавна трябваше да бъдат показани. Значи няма да забравя как се насочваше към един джип, който очевидно не беше неговия, и когато го питат защо няма ли да влизате в вашата кола, и той казва: не, Лири Павлова мина до главата, нали? Защото пътува с министъра на регионалното развитие и тя през цялото време му го... Да, е смешно ли, ма така ли трябва да се държи един премиер? Ситуация, в която отива при Ангела Меркел, Мария примерно трябва да отрази събитието, защото е в Германия, и изведнъж той започва да тупа
през гърба или да прави някакви смешки, скетчове. Примерно, примерно, застава, да, примерно застава на нивото на Берлускони. На... Да. Е, Берлускони пък няма да го забравя, когато пращаха... Да, какво му на Берлускони, казват ми отгоре, ами, слушах. Да. Берлускони, между другото, имаше момент, в който пращаха войници в Афганистан, или в Афганистан беше... Не, тогава италианците посрещнаха най-голямата загуба на жива сила след Втората световна война. Т.е. бяха направили засада и бяха убили примерно 12 италиански войника. И той толкова се беше разчувствал и то му личеше, че издърпа автомата от един войник до него от тези карабинерите. Той човека просто си не знаеше какво да направи. Все пак министър-председател му взима оръжието. Размаха го и каза, аз ако бях малко по-млад, сега щях да отида в Афганистан, нали, да им дам на тия да се разберат и така нататък в национален ефир. Тоест, той е емоционален. Според мен, сатирата и задаването на дневния ред е въпрос на първо на менталитет и второ на толерантност. Защото толерантността е качество на градските хора. Когато имаш възможност да се шегуваш със собствената си религия, примерно, ти очакваш, че можеш да се пошегуваш по същия начин и с другата религия. Да, защото... Не. Да. Тук вече е точно въпроса на това докъде си скроен. И в края на краищата наистина аз мога да нося отговорност за себе си. И когато знам, че нещо не мога да понеса, не го правя и същото. Така че аз съм окей с това да се шегувам наистина с много широк кръг теми, поради простата причина, че ние в неофициален разговор можем да се шегуваме. Официалният и неофициалният разговор не са много по-различни. Тоест, в края на краща и в двете ние мислим по някакъв начин. Той си личи. До края на предаването остава да видите още. В момента идва едно поколение, което е глобалистично поколение. Това е интернет поколението, което е изключително информирано. Аз съм от поколението на 60-те и трябва да ви кажа, че постоянно се допитвам до тези, които са от генерацията на 80-те, 90-те. Сутрин, когато се правиш на Бойко Борисов, притесняваш ли си, че той може да ти звънне? И да ти каже, значи, младежо, съм... ти много не се смееш сутрин. Не. При никакви... Аз съм при нас в стартер сутринта, ние имаме 5 въпроса, една рубрика за хората, които... Задаваме 5 въпроса към хора, които нямат нищо общо това, с което се занимават хората. Примерно идва Васил Найденов, питаме го за задното окачване, не еди, кова си, кова и така нататък. Задавал съм един въпрос, цитирам, вие пишкате ли под душа? Този въпрос съм го задал на двама министри и на премиера, който бе... Да. Не, ние ги правим на запис. Но въпросът е, че в 8 часа излъчваме тези записи. Задавал съм го и на министър на Бойко Борисов, когато беше кмет. Стигна се до там, че една евродепутатка ни беше на гости и нейната пиарка се обади и каза, има ли еквивалентен въпрос за жена с пишкането под душа? Защото това е жесток въпрос и ние, в смисъл, той те представя по начин, по който никога не би могъл да нали, да... И аз трябваше да измисля нещо за жена, което да бъде адекватно. Сега ние имаме един и същи въпрос. Какво отговори Бойко Борисов? Да, предполагах, да. Уникален. Той каза... Той тогава беше кмет на София, но той каза... много ясно, че да. И викаме, защо? Защото докато отида до бидето, мога да падна в банята. Това е опасно. И човека си има една логика, защо го прави. Да, свързано с националната сигурност, може би нещо искам да кажа. Тоест, хората е въпрос и на това как ще бъдат провокирани. Отговора на този въпрос няма да направи човека смешен. Ако го направи смешен, аз няма да си позволя да го пусна. Защото се е случвало хора, на които ми е идеално да им пусна някоя глупост, която са казали, никога да не го правя, защото 12 смята години съм го правил и не съм. Да, смисъл, не е въпроса на това да покажеш някой и да се почешеш типично по-български, какво направих. Ми не е това въпрос. Човек трябва да пази достойнството на другите. Но отговора на този въпрос не направи лошо нито един от министрите и съответно и на кмета. Но си спомняме, че шоуто на Слави беше свалено от ефир и дълго време се излъчва по една... Заради Иван Костов, да. Да, заради Иван Костов. Защото той не го харесваше. Да, може. Това в България се е случвало и
няма причини да мислим, че няма да се случи и по-нататък. На някой може да не му хареса предаване на Слави, неговото, вашето, ако ще имате. И просто това предаване да свърши без време. Сега всички тези промени, прескачани от едни в други телевизии, част от тези промени са свързани с това, че идват избори и някой не харесва някой. И някой мисли, че нещо друго трябва да се направи по друг начин. Така че това си е вечната история. И тук няма власт, няма партии, просто така върват нещата. Съгласни ли сте, че има такава опасност някой политик да не харесва начина, по който се отнася с него, да направи забележка на ръководството, да се премести едно цяло предаване в друга телевизия, заради една шега или заради един ефир или за нещо изпуснато зад кадър, имаше и такъв случай. Всеки човек е чувствителен, когато става на прицел. Когато стане мишена. Особено на шеги, закачки, карикатури, когато ни идват приятелите. И то, когато това става пред камерите, става достояние на много хора. Самата вие казахте преди малко, ако мене ме укарикатурят по някакъв начин, със сигурност няма да ми бъде особено приятно. Обаче, когато стоиш под светлината на прожекторите, ти знаеш каква отговорност и какъв риск поемаш, а именно риска да бъдеш укарикатурен. Затова очакваме от политиците, а както и от обществените личности, че те ще бъдат малко по-дебелокожи от обикновения човек, който не стои под прожектора, и ще бъдат по-устойчиви на сатира, на средите на сатирата. Казвам не случайно сатирата, защото аз правя разлика, за разлика от вас, между хумор, между забава и политическа сатира. Каква е тя? Може би не е типично за жените, но аз съм доста рационална и смятам, че това помага в определена степен. Т.е. хумора и забавата има единствено за цел да те развлича, да те предразполага, да се забавляваш и нищо повече. Докато политическата сатира, каквато ние в България познаваме, единствено и само като Ботев и Алеко. Да, Алеко, Райко, Алексиев също. Искам да кажа не на всяка цена. Не толкова популярен. Политическата сатира има друга цел. Тя има цел да критикува. Тя има цел да те провокира, да се замислиш защо някой не е казал друго, а е казал едно. Какво точно е политическото послание. Има за цел дори да те ориентира в една политическа ситуация. Затова аз правя дефиниция между двете. Но тя е на базата на хумора също. Не е водещ хумора, водеща е критиката. В сатира. Да, политическата сатира. Това имате принципно, именно да изясним и на този семинар, който направихме между другото. Да, имате принципно различие за формулирането. Как е в Германия, въпреки очевидната липса на чувство за хумор на германците, както каза Георги? Не знам как е в Германия. Аз не съм гледал смешни филми. Така же, Мария. Може би въпрос е към как вас, се шегуват в Германия. С Меркел, с смисъл, Кол, с... Гледал съм интервюта, в които се шегуват с Ангела Меркел, задават и безумни въпроси, тя седи и на третия въпрос вече се сеща, че това са безумни въпроси и нещо като скрита камера и се смее, да, но... Аз гледах Вечеря за един, например, която беше така брилянтно направена, шегичка и закачка, Меркел, която вечеря сама и... Всъщност евролидерите ги няма. А знаете ли, аз много дълго време съм живяла като чужденец в една държава и през цялото време това, което най-много ме е дразнило, че към мен като българин, като човек от Източна Европа, ако изобщо могат да... Това беше винаги проблем, как се каже, столицата на моята държава. Будапешт, Букурещ, никога не беше сигурно. И това, което най-много ме е дразнило като чужденец, са стереотипите, които... Ти кажеш, аз съм от България и веднага има някакъв филм, който ти виждаш, че протича през главата на този човек. В този случай, затова смятам, че не е хубаво да говорим с стереотипи. Вие имате един стереотип, германците са ръбести, без чувство за хумор и се сещам за още неща, които обаче няма да кажа, свързани с тяхната история. И задължително всички германци са фашисти и задължително са лицемери, примерно. Хората са... все пак говорим за една държава от 82 милиона, а немско-езичното пространство е много по-голямо. Това е най-големият европейски пазар, ако искате на музика, ако искате на филми, ако искате на реклама, ако искате на програми, ако искате на какво се сетите. Mm-hmm. Е най-големият европейски пазар. Там има хора, които съвършено са лишени от чувство за хумор, но се оказва, че сред тези ръбави германци има хора, които имат страхотно чувство за хумор. И за моя изненада, в Гедере, една от държавите, която била такъв соц, какъвто ние никога не мога да си представим, че могло да съществува, заради факта, че се намират съвсем близо до Запада. Там режимът е бил изключително драконовски. Всеки трети е бил едва ли не бил агент на Щази.
И в тази държава съществува политическо кабаре или политическа сатира, в която естествено контролирано от Политбюро, обаче е могло в някаква степен да се шегуваш с режима, защото самия режим е смятал, че народа има нужда от удушник. Има нужда енергията отрицателната, която той събира, да се канализира. А отрицателната енергия в този смисъл е била свързана естествено с режима, с партията, с политиката на страната. За мое съжаление, при нас в България този пример го няма. Комунистическата диктатура прекъсва като че ли чувството за хумор и то остава само зад кадър. Само в някакъв тесен кръг разменяш си някакви разкажещи вицове срещу Тодор Живков. А вестник Стършел? Вестник Стършел, слава Богу, че само вестник Стършел оцелява, но той пак под някаква шапка. Хайде, да, Сакодвелор, Римска баня, пиесите на Стратиев имаше и тогава начин по който да се шегуват. Въпросът е днес каква е световната тенденция? Ето Бепе Грило в Италия. Да, направи партия. Направи партия. След като усмиваше политиците, намери... Бепе Грило е комедиант. Да, комедиант. Да. Но всъщност по някакъв начин намери... Може да кажем сатирик, защото наистина се подиграва. За мен сатирата е хумор със социална насоченост. И това е и всичките определения, които ги прочетох малко преди да влезем в студиото. Наистина това е класическото определение за сатирата и не виждам за какво спорим. Има ли хумор, който е на базата на социални явления, независимо, както казва, не знам кой беше, един от първите, струва ми се, Джак Пар, никога няма ние сатириците да останем без работа, докато съществува Белия дом и Американския конгрес. Наистина, докато има такива институции, в които влизат хора, които считат, че са много сериозни и че те са центъра на света и пъпа на света, винаги ще има място за такива неща. Но Бепе Грило наистина е добър пример. Въпросът е, че в България явно това е въпрос на бъдеще, да се намери човек, който наистина да не е свързан с политически партии, който да има и харизма някаква, защото без това не може, и той да поведе социални протести някакви. Този път не стана с тези социални протести. Може би към края на тази година ще стане. Друга ми беше идеята и за Бепе Грило. Той започна да критикува партиите, след това създаде собствена партия. Говори против богатите, оказва се, че в Швейцария има приятна банкова сметка. Не дава на своите съподвижници да се появяват по телевизията, също време използва социалните мрежи много умело и изкусно. Да. В повечето случаи явно и сатирата, и забавата, и комедийните програми, които гонят рейтинг, те също имат едно на ум, което остава отвъд думите, отвъд. Да се върнем отново, ми се иска към Германия. Да дадем примера с Меркел и ще кажа защо след това ще се върнем в България. Аз искам да представим с тази Германия, защото излиза, че едно дете съм адвокат на германците. В никакъв случай не, това не е моята. Тъй като имаме от първо лице някой, който е работил като журналист там, който познава хората, може да държава в Европейския съюз, в момента и тя в криза като нас, и там има зелена партия, като в България протестите, които са инициирани от зелени партии, от хора, които милеят за природа. Има общи теми и там хората имат теми за табута, за които не искат да говорят и с които са свързани с нацизма или с религията. Или с мюсюлманските общности, които са доста голяма част от може населението. Може би разликата е в следното. Ние имахме един много, много, много тежък период, който продължаваме да преживяваме. Това са тия 23 години преход, които са нещо, което всеки един лично е докоснат от този преход. Ние покривахме, първо сменяхме една система от петилетки, станахме капиталисти и започнахме ние самите да живеем в капитализъм и после инфлации, после присъединяване, покриване на критерии. И в цялото това време на решаване непрекъсно на проблеми, то на екзистенциални проблеми, свързани с оцеляването на хората, на мене ми се струва, че в някаква степен престанахме да си задаваме въпроси за ценностите, за морал, за етика, за какво може, какво не може, добри нрави, такива разни неща, като че ли имам чувство понякога, че звучат абстрактно. Това е разликата с Германия, една държава, която е изградена, формирана, функционираща демокрация, функционираща медийна демокрация. Ценностите стоят на първо място и въпросът с това може ли се шегуваш с религията, се добавя с следния елемент, когато ти се шегуваш с религията на едни хора,
засягаш ли по някаква степен достоинството на тези, които изповядват тази религия? Тоест, ако си позволяваш да се шегуваш с мюсюлманите, не засягаш ли достоинството на тези хора, които вярват и техен пророк е Мохамед? Ако си мислиш, че можеш да се шегуваш с геноцида срещу евреите, не докосваш ли по някакъв начин чувствителността на тези хора? Всички тези въпроси... Ако си прекалено чувствителен, не можеш да си стерик. Ако... Всички теми са табу. В крайна сметка, ако аз кажа нещо сега за хората с тема... дълги коси, Симеон може да каже, извинявайте, и сега аз не пускам студиото, защото това е безобразие, нали? Къде ми го говориш? Истината е, че ние сме различни и... Да, различни сме и ние не трябва да бягаме от това. Даже напротив, колкото по-естествено се развива нашия живот и нашето отношение, толкова по-добре, защото е факт, че ако човек се замисли достатъчно дълбоко, ще си даде сметка, че всичко, с което може да се закача, казвам го в кавички, ще обиди някой, ще бъде нетолерантно към някой друг и така нататък. И така нататък. Което в един момент ни поставя в една ужасна ситуация. Ние да се опитваме да фиксираме темите, с които можем да се шегуваме или не, да си задаваме сами обществения ред на забавните, общо забавните теми, и в такъв случай това е не само опасно, но според мен и не трябва да стигаме до там, защото наистина Сара Пейлин, съжалявам, че с приказки говоря, е жена, която според мен на нея са и червени ушите още. Нали, не, че какво? Имаше за какво. Факт е, че... Но тя пък толкова стоически си ги взе, толкова стоически си понасяше всичко, което е срещу нея, че няма накъде. В края на краищата човек се шегува с неща, които са обществено значими. Когато си решил да бъдеш обществено значим или да правиш нещо обществено значимо, това е част от работата ти, да приемеш, че това може да ти случи. Могат да ти се подиграват, могат и така нататък. Мина Баджо, който изпусна гол срещу... за Бразилия. Беше срещу Бразилия. Срещу Бразилия, да. Еми худа, ама той е футболист, него щяха да го линчуват и всичко останало, но в края на краища застанаха зад него. Това какво означава? Че не трябва да бием дуспи, защото можем да изпуснем, че не трябва да се шегуваме, защото някой ще ни се разсърди, че не трябва да или още по-лошото, че трябва да търсим контекст във всяка шега. Защото понякога, когато на някой му кажат, че е смешен, те не му казват, че е глупав, прост, че не става за тази работа. Те просто му казват, че в даден момент е бил смешен. Според мен, ние наистина трябва да гледаме по-толерантно и да гледаме голямата картинка. Това ще върне шегата, ще върне сарказма дори в здравословната му среда, а той трябва да вирее. В смисъл, никой не трябва да го ограничава. А това, че примерно с Мохамед Дачанина, който датския карикатурист, който се пошегува с Мохамед. Окей, само че ние не сме сигурни какво правят от другата страна, т.е. какво правят в Саудитска Арабия, в Пакистан, примерно, които са по-затворени държави. И ние не знаем дали има сатира там и също. Знаем, че за няма. Нас има, срещу нас има 100%, да. но понеже нямаме кореспонденти, в смисъл Пакистан и Саудитска Арабия не са държави, които те са важни, но не толкова важни, колкото други държави, и ние наистина не знаем какво става там. И ако примерно в Либия запалят американското знаме или българското знаме, аз какво трябва да направя? Да съм ощипаната госпожица, който веднага да започне да размахва пръст? Не, те просто са различни хора и ние сме толерантни. И трябва да им го простим. Не, просто трябва да го отминем. Случая с гърците, като нация, да. Когато в Великобритания направиха едно реалити, стани грък за един ден. Да. Не знам дали си спомняте за този случай. Да. Беше изключително интересен. Всъщност се оказа, че те са направили една мини Гърция в центъра на Лондон, в която гърците не плащат данъци, винаги шикалкават, търсят си някакви връзки, правят се на хитри, всичко се случва по втория начин, по роднинския начин и така. Гръцките телевизии поудяха, имаше страшно много дискусионни студия, имаше ответни реакции на телевизионни водещи, които направиха шегички с британците. Логично е, нормално е, когато се чувстваме засегнати като нация. Но да върнем, защото може да кажем, че и за блондинките няма сега да се шегуваме, да върнем фокуса към политиците. Тъй като в момента е доста деликатна ситуацията в държавата. Имаме служебен кабинет. Да. Предстоят ни избори. Народа е озлобен, обиден от толкова години неслучваща се демокрация на улиците и така. Всички тия случаи на отчаяни хора. Не трябва ли и телевизионните водещи, и хората, сценаристи, които правят
и ситкомите, и телевизионните предавания, да бъдем малко по-деликатни, малко по-обрани, да сфокусираме, да се върнем към онези шеги, които са така в неутрална територия. Или напротив, всички стрели, всички копия трябва да ги насочим към силните на деня, за да видят те, че ние имаме някакви оръжия срещу тях. Не, нищо не трябва да е самоцелно. Как да сме деликатни, не разбирам как така. Не. Как да сме деликатни? Излизат хората на улицата и казват, ние не искаме повече вие да ни управлявате. Посочват конкретни лица. И същите тези конкретни лица сега пишат програми за управление. Това не го ли виждате? Ама само не, аз ли го виждам? Но хората, които казват, вие не искате да ни управлявате, те не казваме, а но обаче искаме еди кой си. Не могат да излучат, да. Дойдат, когато американците идват след края на Втората световна война в България и казват на ОФ-то и на БКП, тогава, ама вие, тук трябва опозиция да има, трябва, нали, да не сте само вие. И БКП застава, не мога да повярвам, че го казвам дори, БКП застава и казва, добре, кажете ни кои. И американците не знаят. Да. И мълчат. Така че, когато хората са излезли, това не е повод ние да си променим цялата ценностна система, според мен, защото те има защо да протестират. Така това е тяхната работа. Работата на политиците е да правят точно това, което те в момента правят. Да не, хората това сме ние. И аз съм излизал, и аз съм бил част от всичко това. И спомням си, ето един пример за социална сатира. Един човек, който носи плакат 190 на 110 не е кръвното на Бойко Борисов, 190 ми е пенсията, 110 ми е ток. Е, това си е ето супер гениал. Социална. Не знам, написал ли го, имал ли е сценаристи, които са го написали, човек си го беше написал и всички много му се забавляваха. Така че и улицата ражда сатира. Не трябва да говорим хората в едни студия или други да пишат. Защото нещо. Защото може да бъде самоцелно. Това искам да кажа. Може да бъде самоцелно. Може сега да започнем, както и преди случая, в който пак ще цитирам Чавдар Николов, когато премиера е Станишев и той е и шеф на партията и ти го рисуваш непрекъснато навсякъде във всички карикатури като мишка. Да. Логично е на този човек да не му се вярва, че е толкова стабилен, колкото иска да бъде, да се чувства по някакъв начин засегнат. Той обаче не реагира, нямаше някакви гонения срещу хората, които го рисуват така. В същото време Комарницки писа писмо наскоро на бившия премиер Бойко Борисов. Реплики си размениха. Да. Тоест ситуацията е малко взривоопасна. Това ми е последният въпрос към вас. Трябва ли да бъдем по-обрани? Трябва ли сатирата да бъде класическа и насочена наистина към големите проблеми? Или можем да се шегуваме с... Аз смятам, че е много важно да не губим чувството си за хумор, независимо колко тежко и трудно ни е. Точно. Защото това страшно много ни помага. Това може дори да ни отрезви в ситуация, в която не можем да намерим ориентир. Именно чрез смеха, поднесен по, вие го казахте, по начин с ниво, с ценност на система, прибавям аз, но съм убедена, че има неща, с които не си струва да се шегуваме и неща, с които не бива да се смеем или да се забавляваме, а трябва да ги погледнем, трябва да гледаме на тях сериозно. Не може да се шегуваш с това, че хората протестират навън, защото те протестират за това, че не могат да си платят парното, не могат да си покрият ежедневните разходи. Това не е смешно. Хората се самозапалват, за съжаление, вече пореден случай от отчаяние. Това също е нещо, което не е смешно и с което не може да се шегува. Но е смешно да погледнеш сам на себе си в някаква ситуация, да се погледнеш отстрани и да се опиташ да се шегуваш сам със себе си и смятам, че който може да го прави, който може да се шегува сам със себе си или един народ, който може да се шегува сам със себе си, е силен. Добре, това е твоята позиция. Когато човек е интелигентен, той много добре ще си знае и от възпитанието, и от интелекта, и от това, което е получил в живота, ще знае с какво да се шегува и с какво да не се шегува. Вярно е, че има неща, които, но те според мен, те по естествен начин отпадат. Няма нужда да се ограничават по друг начин. Защото Джефърсън е казал, че любим цитат, че който е склонен да се откаже от част от правата си срещу повече сигурност, не заслужава нито едното, нито другото. Тоест, с ограничение нищо няма да стане. Когато нали, всичко става естествено и не самоцелно, защото самоцелната смешка е тъпа смешка. Тя има нужда после да бъде обяснена, защото обикновено хората не се смеят на тъпи смешки.
Така че аз не вярвам, че имаме нужда от ограничения. Не вярвам, че имаме нужда от това да бъдем по-обрани или да си насочим за момент стрелите на някакво друго място. Не, напротив. Министърът е там и той трябва да си върши неговата работа. Хората, които... Аз не умея да правя политическа сатира, но хората, които умеят, трябва да продължават да го правят със същия хъст. Това е. Или едно нещо или е смешно, или не е смешно. Това. Да. Каква е ролята на сатирата в медиите и каква е обстановката в България, погледната отвън? На тези въпроси отговори германският депутат Волфган Бьорнзен, председател на работна група медии в парламентарната група на християн-демократите. Напоследък карикатурата в България е по-смело от разследващата журналистика. Was sagt uns das aus? Was denken Sie? Една плеяда от редица от карикатури съм видял. Виждам това, което се представя като карикатури в България. Оригинално, смело, много политично и разтърсващо. Карикатурите са султа на демокрацията. Карикатурите водят до това, че политиците не стоят на пиедестала на безупречността, на неоспорваността стоят. Карикатурите правят изостря вниманието на политиците, че те имат отговорност за хората, отговорност за държавата и не само за тяхните собствени интереси те трябва да отговарят. В България имаме поговорка да си кажем на шега истината. Как ще я коментирате? Това е една хубава поговорка. Тази я взимам със себе си в Германия. Критиката. Тогава променя хората, тогава стига до тях. Когато тя така по такъв начин опакована, по такъв начин е изготвена, направена, че хората не се страхуват от критиката, не се закриват от нея, са отворени за промени. Фондация БГ Прес Фото връчи своите 11 награди. Вижте кой и за какво ги спечели. Георги Кожухаров, фоторепортер на онлайн изданието Дневник, спечели голямата награда на 11-тото издание на конкурса БГ Прес Фото. Реч, Славче, там беше празник. Аз много благодаря, че сте оценили моята работа и мисля, че в България наистина има изключително добри фотографии на световно ниво, като Денислав, като Дини, като всички номинирани и наградени днес. И съм безкрайно щастлив, че днес ми давате голямата награда на мен, защото БГ Прес Фото мисля, че е гигантско. Второто място е за Никола Михов за серията Портрети от хотел Виктория. Аз искам само да благодаря на Цветана Томчев за всичко, което прави за българската фотожурналистика, за личния ентусиазъм и за това, че изобщо този конкурс съществува благодарение на него. Отличени бяха още Янина Манолова, която работи в Съединените американски щати, за фотоисторията Това, което остава след урагана Санди. Тя благодари за наградата чрез Skype. Поздравяваме те за големия успех, който имаш, за приноса ти към българската фотожурналистика с редовното ти участие с фотографии и с видеоматериали. Знам, че твоите материали са цитирани в книгите на професор Кобре и като българин те поздравявам и сме много горди с тебе и с твоите неща. Искам да кажа, че в момента за всички тая индустрия, журнализма, всичките форми, видео и фото, е в доста големи кризи и всички го знаете това. Но нещо, което трябва да продължаваме да правим, да запазим страстта си към това да казваме историите на хората и да създаваме устои между всички нас. За авиационна фотография награда получи Огнян Стефанов за снимките си от пожарите във Витоша. Ренета Генчева, студент в Нов български университет, за снимките си от празника Банго Васил. Цветомир Димов за снимките на ММА и бойци и за снимката на Росен Плевнелиев и Хилари Клинтън. Какво са различни 11-те награди? С
участието на много повече млади хора, отколкото до сега, и с осезаемото им присъствие, с качеството на техните фотоистории, с индивидуалните им снимки. Тук буквално виждаме новата вълна на българската фотожурналистика. С имената им, с похватите, с новите за световната журналистика категории като видеожурналистиката, с навлизането на концептуализъм в някои от нещата. Това е нещо, което веднага бих споделил. Какво поколение фотографи растат и какво ще видим, освен тези истории на човешките съдби? В момента идва едно поколение, което е глобалистично поколение. Това е интернет поколението, което е изключително информирано. Аз съм от поколението на 60-те и трябва да ви кажа, че постоянно се допитвам до тези, които са от генерацията на 80-те, 90-те. Те са изключително информирани, говорят езици, много от тях завършиха в чужбина, имат приятели и контакти с целия свят. Те предават своите материали за световни издания, не само за българските. Имат друг начин за мислене, за отговорност, за морал, за етика, по-различно от това, на което ние сме се учили. Няколко думи за световното жури, което събрахте за тези награди, и какви са техните отзиви за българските творци? Имаме категоричен, много силен отзив от Селина Дънлоп, която е фоторедакторка на всички издания на Economist в Лондон. Тя веднага след като разгледа снимките и върна нейния вод, изказа в писмо до мен изключителната си задоволеност и радост от това, което е видяла. Това няма как да не ни радва. Ние имаме така удоволствието, канели сме професор Кен Кобре от университета в Сан-Франциско на семинар в България. Той познава лично някои от авторите в тази изложба, чувства се така съпричастен и той също дава своята висока оценка. Светлана Бахчеванова, наша колежка българка, тя живее в Нью-Йорк, беше малко критична спрямо оценката си към нивото на фотографията. Младен Антонов е така широк човек, той е фоторедактор на Франс Прес в Вашингтон. Той също дава една добра оценка и споделя, че вървим в крак с съвременните тенденции на мултимедията, на визуалната журналистика като цяло. И в лицето на Дин Кокс, един траен приятел на БГ Прес Фото, имаме също една много висока оценка. Той преподава фотография в един университет в Хонг-Конг и оттам даде своя вод. На нашото ниво, в смисъл на българското жури, Евгений Димитров от Булфото, Валентина Петрова от Associated Press, Георги Георгиев, Джони и, разбира се, доцент Никола Лаутлиев, който е преподавател в Пловдивския университет. Оценката също е с задоволство. Всички констатират промяната в визията на нашата нова съвременна фотожурналистика. Това бе всичко от днешното издание на медиите ОНЕР. Желая ви приятни и спокойни почивни дни.